Казвам се Станислава Христова, а вие сте с предаването Образование и култура. Днес на гости ни е господин Георги Минчев, който е автор на няколко книги с исторически и публицистичен характер. Той е завършил философия в Софийския университет, както и най-нова обща история, а първата му диплома по висше образование е от Висше военно-морско училище Никола Вапцаров, град Варна. Днес господин Минчев е тук, за да ни представи най-новата си книга до тук – История и съвременност. Здравейте, господин Минчев. Добре дошли. Здравейте, приятно ми е. И на мен. Поздрави на вашите зрители. Благодаря. Бихте ли добавили още нещо към това, което казах за вас? Да, може би да започнем с малко за мен, за някаква информация. Родословно дърво. Родословно дърво, да, наистина. Защото човека е важно да се знае миналото. Тъй като там то е свързано с настоящето и с бъдещето, разбира се. Не всеки го разбира, но това е много важно, тъй като един човек не си избира нито родителите, нито мястото или къде да е роден. Къде е роден. Затова е важно да се знае традициите, семейството, племето, рода, за да може да бъде във връзка с настоящето, а и защо не да предвижда бъдещето. В такъв аспект моето родословно дърво започва от Егейска Македония, сега е в Гърция, нали? Но тогава е било българско всичко. Дядо ми и по майчина, и баба ми и по майчина линия, и по бащина линия са от Егейска Македония. И участват в Илинденското въстание. Разбира се, Илинденско-Преображенското въстание е известно, че те са в една организация. Но за първо Илинденското въстание, това е Битолския район, Леринско. И баба ми носила пушките на въстаниците, баба ми Стамена. След погрома на въстанието идват в България дядо ми Петър и баба ми Елена и да търсят работа, обаче няма работа и отиват в Истанбул. Нали? За да там взимат една градина и стават градинари. Баба ми Елена ражда 10 деца, което на времето е нормално за 10 деца. Сега малко изглежда... Ако родиш 5 е ненормално. Да, сега изглежда малко чудновато, но това е било в миналото нещо нормално. И раждат 10 деца, 5 момчета и 5 момичета. За да има баланс. Да има баланс. Оттам това е в българската община, българската общност в Истанбул. Там са млекари, градинари, кожухари, все такива занаятчии. Българска занаятчии, да. И някъде са 50-60 хиляди души по него време, а са били и повече преди тях. Някъде 80-100 хиляди души имало през Възраждането. И за занимават с градинарство, но и не се откъсват и от политическия живот. Например, събират пари за първа българска армия на Владимир Стойчев по време на Втората световна война. Там е центъра за интербригадистите, които отиват към Испания. Това семейство, нали, там е един център, който е към Коминтерна. Въобще се занимавате с политическа дейност и това не остава незабелязано от властите, естествено. И 1945 година баща ми е емигрант, идва в България като политически емигрант. Тук в Бургас, майка ми също идва 1945 година, а Георги Минчев се ражда на 23 декември, един зимен ден в Бургас. И оттам тръгва историята на моя живот. Но човек трябва да познава историческите условия и историческите качества, защото личността е много важно да не губи връзка с миналото. И има една много хубава мисъл на Карл Густав Юнг, клиничен психолог, аналитик, световно известен автор,
който казва, че ако няма връзка с миналото, с племето, с рода, с семейството, с традициите, все едно човек се ражда без очи и уши. Това е много така точна мисъл. И затова човек трябва да се знае миналото, тъй като корените на настоящето са в миналото. И психологията, и историята потвърждават тази максима. Може би това ви е вдъхновило да започнете да пишете книги? Аз така смятам, че човек винаги има в себе си нещо, което още се ражда още когато се е родил в психиката. Както е физически в биологията, така и психиката се ражда заедно с него, но не е табула раса мозъка на човека. Нали? Да се в средата и да записва всичко едно дете току-що родено. Но то в себе си има един потенциал, психически потенциал, който последствие се развива. И всеки има някаква собствено развитие. Все едно казват, нали, да засадиш едно семе, един жел и то трябва да излезе дърво. И така и човека. Нали, ражда се, има определени физически дадености, но има и психически дадености. И може би аз съм имал такива дадености, нали, да се ориентирам към това, но за забелязване е, че първата ми така първият ми импулс към някаква професия или някакъв талант, това е музиката. Така ли? Да, музиката. Аз съм, може би, щях да стана така известен музикант, но така се случи, че започнах по друга линия. Но това нещо е останало в човек. И сега наскоро четах една статия на една психоневрологична професорка рускиня, която казва, че детето трябва да се запознае с музиката и да обича музиката, защото тя прави така, че неврологичната цяла система на човек и невроните, мрежата от неврони в мозъка, те са няколко мрежи, тяхната финна настройка дава музиката. Много интересно. Те се захранват, реално ние се захранваме на клетъчно ниво. И може би тук и това е фактор, но това се появява независимо, че има човек някаква друга професия. Например, аз съм завършил и висшето военноморско училище и навигация, нали, капитан и така нататък. Но философията и това интереса към хуманитарните науки е останало в мен. И това е, може би, но идва един момент, когато това нещо трябва да излезе навън. Трябва да започнеш нещо да правиш. И може музата ти идва, както казват. Нали? И всъщност най-първата ви книга е Пулсът на времето. И първата ми книга, това е преди 2011 година, някъде преди 20 години, 25 години вече. Това е първата книга, която е публицистика и добросъвестна публицистика. И с предговора, може би, тук трябва да спомена за моя добър приятел Георги Райков, лека му пръст, който беше написал и предговор на първата книга, и той определи цялото съдържание като един вид социален дневник. Нали? Един вид социален дневник. Тоест проблеми, които трябва да се публикуват и са публицистика, но те са от вътрешен международен характер. Това е едно виждане, една гледна точка, нали, към тези проблеми. Може би тя не е винаги в съответствие с конюнктурата, с политическата конюнктура и с обществените нагласи, но това е гледна точка. Гледната точка, казва Юнг, е психология. В такъв аспект това ми даде импулс. После аз участвах в един дискусионен клуб към тогава, нали, към Висшия съвет на БСП, дискусионен клуб, централен дискусионен клуб, който е изключително полезен беше за мен като начало. Там участваха изключителни личности и там съм го описал в книгата, още в първия раздел.
След това има и втори раздел, където първата ми публикация в вестник Дума, мисля, че беше, това е китайското чудо и рубуването на идеологеми. Това е като една такава статия. И тогава беше много интересно, тъй като за първи път станаха реформите в Китай и защо станаха и как тръгна Китай по друг път, нали? Не по този път, което ние тръгнахме след 10 ноември, а по съвсем друг път, още 1978 година, при Дън Сяопин, китайския лидер, който тръгна по друг път. Не към усъвършенстване на тази социалистическа система, наречена социалистическа система. За нея има много други наименования. Има бюрократична система, има административна система, има държавен социализъм или държавен социализъм от сталински тип, което е една модификация при нас, нали, на този социализъм. И това винаги ме е било, аз съм искал винаги да видя генезиса на нещата, т.е. първопричината. Защо, например, в Китай се получи това развитие, а при нас ние отидахме към друг капитализъм. Ние отидахме към друг капитализъм. Като имаме предвид, че и капитализъм има няколко вида капитализъм. Нали? Има един класически капитализъм на Карл Маркс, има един социал-демократически, който беше в Западна Европа и продължава да бъде, но там вече също е в криза. Има един народен капитализъм и политически капитализъм. А в България какво е? И в България в периферията на неолибералния капитализъм в момента. Ние сме в периферията. И всичко това ми даде повод да пиша статии по този въпрос. Защо е станало така? От теоретична гледна точка, от философска и историческа гледна точка. И това е като една червена нишка в моите книги. И това е Пулса на времето, другата е Бързият на времето, след това идва Пръски от мрежата, от интернет. Да, това е Бързият на времето. И последната книга, преди няколко дена беше нейното представяне в читалище ФАР в Бургас. История и съвременност. Заглавието е много интересно и то отговаря, според мен, на това всичко, което съм написал като публицистика в тази книга. И съвременния реален свят. Съвременност. Тъй като не можем да отделим съвременността от историята, а още по-малко и бъдещето трябва да се гледат винаги в единство. И някой казва, ние ще на чисто ще го започнем, нали? Но който не помни историята, рискува да повтори грешки. Абсолютно вярно. Рискува да повтори грешките и после не вижда пътя за бъдещето. Това е също много важно. А в този съвременен свят, в който живеем и този така наречен преход на България към демокрацията след 89-та, къде се намираме днес ние спрямо западните европейски ценности, култури, народопсихология? Къде е България? Как да ви кажа, обществото имаше големи надежди след този социализъм, нали, държавен социализъм от сталински тип, както е официално, нали, в науката известно. Ние с прилагане на демократичните принципи, които са в Западна Европа, но това са демокрацията при капитализма. И това трябваше да разберем. И обществото трябваше да разбере това. Но ние като че ли разделихме системата капитализъм от демокрацията. А това не е точно така. Демокрацията е от една древна идея, още от Атина, от Рупелоделския строй, развива се тогава. Тя е при капитализма, буржуазна демокрация. При нас беше, казват, социалистическа демокрация, но тя беше авторитарна демокрация. Пак демокрация, пак има избори, пак има народно събрание, но всичко е под егидата на една лична власт. Това беше нашия социализъм. И когато дойде 10 ноември с
оставката на Живков, нали, на Тодор Живков, тогава всички казаха, ние вече сме демокрация, пазарна економика и демокрация. И една еуфория имаше нали, в обществото. Оказа се, че след 30 години, да кажем, това не е точно така. Ако бяхме направили както е класическата теория на Маркс, не догматизираната теория, от този социализъм, който имаше редица положителни достижения. Ние бяхме на 26-то място по индустриално развитие по индекс на човешко развитие към ООН. Имахме развито селско стопанство, средноевропейска индустриална държава. Това е официално в науката, казано за този нашата система социализъм, тъй наречен. Всъщност, какво ни попречи? Това трябваше да се развие. Аз имам една мисъл, която мисля, че така отговаря на този въпрос. Теоретичната слепота, според мен, в управляващите. Теоретичната слепота. След преустройството, перестройката на Михаил Горбачов, между другото, тя има и полезност такава, че тогава се отприщиха тези класически примери и критическа теория на Маркс, на Енгелс, на Ленин, тези класиците на марксизма. Тогава много теоретици излязаха с публикации и американски, например, Стивън Коен в една негова статия в въпроси философия. Аз бях абониран тогава за това списание. Статията се казва "Болшевизъм и сталинизъм". Той прави разлика между тези две системи. И фактически Дън Сяопин, този реформатор, архитект на китайското чудо, така на времето това се казваше, архитект на китайското чудо, тръгна по друг път. Не по пътя на този съвременен американски капитализъм, който, нали, и в Европа малко по-различен, той е западноевропейски, социал-демократически, но Съветския съюз тръгна към един американски капитализъм, и то неолиберализъм, който първо го прие Съветския съюз и след това ние като най-близък сателит на Съветския съюз дойде и у нас. И даже първите въпроси на управляващите от тогава, от социалистическата партия, бяха: а сега на къде? Много интересен въпрос. Сега на къде? Към къде да вървим? И казва пазарна економика и демокрация. Както бяха и двете партии тогава, и Съюз на демократичните сили, и БСП, и цялото общество искаше демокрация и още по-добър живот. Даже някои теоретици посочваха, че обществото искало повече социализъм. Може би и така. Може би е така. Добре, но в крайна сметка днес живеем в едно свръхконсуматорско общество, което по някакъв начин е далеч от тази идеология. Сега точно това се случи при нас. Тъй като капитализма има една червена нишка, минава през тази система, една много характерна черта и особеност, че той не може без да завладява пазари, без да завладява други природни ресурси, да натрупва капитал. И това се случи при нас. Ние си унищожихме голяма част от индустрията, от селското стопанство, от някои социални придобивки, като здравеопазване, образование, безплатно здравеопазване, образование за всички. По-неравенство, ножицата е по-свита.
Да не казваме и за златните ни залежи и резерви, които имаме в същото време. Златните залежи и резерви, в това отношение аз не знам защо така се получава, и последните, които вземаха решение на Народното събрание за таксите за злато на тази капиталистическа фирма Дънди. Дънди. Те са по-малко от 1,5% от ние им подаряваме реално това, което. Фактически ние даряваме всичко. Това не е само злато, това са някъде волфрам, някакви други редки метали. Също така, да. Но в Африка, да кажем, от 15%, а ние имаме 0,67% последното решение на Народното събрание, което е учудващо. И се получава така действителност в една полуколония, нали, с Народно събрание, с управленци, но в икономиката изцяло зависими. В този ред на мисли, трябва ли България да се нагажда спрямо евроатлантическото мислене, ценности? Никакво да се нагаждаме. Ние влязахме в 2007 година, ние приехме да бъдем в Европейския съюз. Но нашата народопсихология не е готова да бъдем като тях. Сега, този въпрос също е много важен. Той не се дискутира в общественото пространство. Но ние имаме цивилизационен код. Има една забележителна книга на професор Людмил Георгиев «Критическа психология за българската история», където той споменава за този цивилизационен код, което е съдържанието, на който е православието, тъй като ние сме православие по религия, и българската азбука. Това сме ние. И затова академик Лифачов ни казва, че ние сме отломка от световната култура, останала държава на духа, поради тази причина. Но това фактически не се признава като от управляващите, нали, и от медии. Аз не съм чул да се говори за такъв цивилизационен код при нас. Въпреки, че ние живеем с него. Живеем в православието, живеем в азбуката, ето 24 май, прекрасен празник. И е редно да отстояваме. И нашата азбука е заедно с тази триезична на времето азбука, латиница, еврейската и гръцката азбука. Ние сме в световен културен обмен, в световната система. Така че не трябва да го забравяме това. Но така се получи, че сега се популяризират и европейски ценности, които мен като човек, който се запознава теорията, философията, историята, не ми са ясни още кои са тези ценности. Точно какво е европейски ценности. Да кажем, да приемем, че това са европейски ценности от просвещението, от Ренесанса, просвещението. Има такива ценности. Европейски ценности. Нашите възрожденци всички са искали да учат децата им в Европа. И това е нормално, когато се били под османско робство. И това е нормално. Но сега и тези ценности не са същите. Мислите ли, че България би могла да даде на Запада пример за това какво семейство може да просъществува за напред от типа традиционно семейство? Да, България, трябва да ви кажа, винаги е давала нещо ново на света. Много старо, може би, забравено. Някои неща са забравени, някои не са забравени, но парадоксът е в това, че ние сме били империя. България била империя. С Кутничевица, това Македония по време на 9 век, княз Борис I там праща Климент Охридски и учениците да създават кирилицата. И по него време фактически България става един център на духа. И това може да дадем на Европа.
ние сега казваме, ето сега, примерно, нашия президент, новия избрания с огромно большинство от българския народ, Румен Радев, иска да направи към изкуствен интелект, тези нови технологии, да отидем към европейските нови постижения в науката, техниката и така нататък и да вземем от тях. Но да няма милитаризация на Европа. Тази милитаризация на Европа не е в началото основата на Европейския съюз. Европейския съюз има един пресантимент, една идея за мирна Европа, защото това става след Втората световна война. И и още тези жертви от Втората световна война, тези нещастия и големи загуби са още живи в европейските народи. Но това изведнъж при едни такива нови управленци в Европейския съюз, това всичко се забрави и се издигна пак някаква такава фалшива идея за един враг, фалшив враг според мен, Русия, Китай. Това е тези държави, които са вече в един друг етап на развитие. Един Китай вече е съвсем друг етап на развитие. Не може да говорим за Китай преди 50 години или 30 години, или опиумните войни на Европа с Китай през 17-18 век. Китай става една високо развита държава и както се вижда, всички и американски капитал и всякакъв друг капитал отива в Пекин и договаря нещата с Пекин. Но България къде? България, ние сме в този Европейски съюз, където тези държави, които са в основата на един нов многополюсен свят, ние не желаем и нямаме инициатива поне да имаме икономически отношения. Никой не казва, че трябва да сме някакви нови васали и сателити. Но не отстояваме своите интереси. Просто да отстояваме нашите интереси на взаимно и годно сътрудничество, което е алфата и омегата на този нов свят, многополюсен свят. И това се прави в Африка, това се прави в други скандинавски страни. Но ние в България като че ли не умеем да използваме нашите вековни връзки с тази славянска православна страна Русия, където ние сме различни по този въпрос от другите европейски народи. Точно така. И това трябва да е нашето така... Различаваме се по цивилизационния ни код. Цивилизационният подход е именно този. За да можем да решим нашите проблеми, които, за съжаление, през тези 30-35 години не се решават в такъв аспект за едно благоденствие. За тези 35 години може да се каже, че управляващите направиха всичко възможно българите да забравим своята история и сякаш мислите ли, че нашето самочувствие беше по някакъв начин унищожено, като българи, като идентично? Вижте сега, за това е казано, че историята и хуманитарните науки са много важни в съвременния свят. Много важни за психиката на човека. Аз още веднъж ще цитирам Карл Густав Юнг, който казва, че той примерно изразява тревогата си за това развитие. Той умира 1961 година, сега ще има на 86 годишна възраст и сега на 6 юни умира 1961 година. И той се опасява, че проблема не е от стихийните бедствия, човек да се страхува от стихийните бедствия, а да се страхува от психиката на човека, ако тя нещо се обърка. От самия човек. Защото технологиите, съвременните технологии, които навлязоха и в военното дело, и в съвременните оръжия,
те при една психика лабилна и не се знае каква, нали, да се обърка нещо в нея, това отива към унищожение на живота на Земята. Това е проблема. Той не е само сдържане. Нали, казва, че невоенното така съперничество с нови оръжия, с ядрено оръжие да има всяка държава, с стремя да има нещо да сдържа, нали, да са спрямо другите народи. Това не е вече сдържане, а това е вече заплаха за живота на Земята. Според вас България каква позиция трябва да вземе относно всички тези войни? България трябва да вземе неутрална политика. Ние трябва да сме неутрална държава. Дори би казала, можем да бъдем и пример. Естествено. Винаги, даже до Втората световна война, при цар Борис III България била неутрална държава. Чак в 40-та година, тогава към Тройния съюз, към Германия, Япония, Италия се присъединяваме към Тройния съюз. Чак до тогава ние сме неутрална държава. Австрия, например, е една неутрална държава. Не е в Швейцария. Швейцария, да. Също. Нищо ни не пречи. Даже някои държави не влезаха и в еврозоната, и да кажем да сме в еврозоната. Но ние готови ли бяхме за еврозоната, когато нашата икономика не е на равнището на западноевропейската? Не сме на това равнище. Ние сме пазар, ето виждате, зеленчуците 70% са от други държави. За месото да говорим, за храната, за индустрията, да не говорим за индустрията. И пак се връщаме на това, че България не отстоява своите интереси. Ако ги отстояваше, може би нямаше да е толкова голям... Трябва човек да казва и не. Понякога и самият човек, когато има спор с други хора и зависи нещо от него, не казва не, а казва да, нали, така ще бъде да, но той да трябва да казва и не. А ние трябва да кажем не. А за да може да кажем не, трябва да имаме и самочувствие като българи. Ама, вижте сега, и затова трябва да познава историята. Едно. Да, защото много време вече ни се налага утвърждението, че сме малка държава, че от нас не зависи нищо. Малка държава, обаче първо ние сме на един такъв кръстопът географски, където са минавали много народи. Ние сме патили много. И затова може би казваме нашите лидери в минало и сега да се снишим, нали, казват да се снишим, да се снишим, обаче това е за сметка на достоинството. Точно така. На България. И първо в образованието трябва да има такива... Възпитанието е много важно. Ние, например, забравихме възпитанието. Казваме образование, но възпитанието е някак страни. А то не е разделно свързано. Да. И трябва да познаваме. Например, една тревожност е в това отношение. 50%, айде да не са 50%, някъде над 40% от завършващите средно образование са функционално неграмотни. Нали, може да чете и да пише, но не може да го разбере. А може би да кажем, че и българската музика по някакъв начин влияе на това? И българската музика влияе, и всички хуманитарни науки. Не само история, нали? И философия, и други, и музиката, и песента. Това не значи, че не трябва да се забраняват тези неща, както е било, нали, в началото след 9 септември, нали, такива едни забрани, които са очудващи, да забраним тази музика. Това не е въпрос на забрана. Историята не трябва да се забранява, а трябва да се обяснява. Ние трябва да обясняваме. Ето сега, например, аз обяснявам нещо, но така трябва да се обяснява и на младото поколение. То се интересува. Аз не се съмнявам, че младите хора се интересуват. Ето и вие, например, така задавате въпросите, че това е доказателство, че младите хора се интересуват. Но трябва да им се обясни. Защо е станало така?
учените трябва да кажат. Но, за съжаление, и някои учени са политкоректни, нали, по съвременния език. Политкоректни. Не говори това, което трябва да е истинно. То е истинно. И това трябва да е първото условие, за да може да влияе човек върху другия човек, да кажем, да го възпитава, трябва да има истинност. Нашите медии, примерно, винаги спесяват другата страна. Или постоянно едни и същи публицисти, едни и същи, нали, социолози, преподаватели и така, едни и същи хора ти обясняват и неща от тяхна гледна точка, от политна гледна точка, политкоректна гледна точка за някакви лични интереси. Но това е вид медийна манипулация, тъй като, както знаем, медиите са четвъртата власт. Четвъртата власт, тя е много важна власт. Защото по този начин се манипулира общественото мнение. Например, има много така известни американски учени, които ги питат, например, защо вие преподавате друго, нали, че неолиберализма вече отива към и един колапс, който започна от Маргарет Тачър и Роналд Рейган в Съединените щати, но и Съединените щати изпитват трудности в своята икономическа и финансова политика и се казва, да, трябва да има промяна. И казва, защо ли става промяна, кой е виновен? И казва, ами медиите виновни. Нали? Такива известни учени казват, медиите са виновни. Факт е, че живеем в един консуматорски свят, свят на пропаганда. Точно така, живеем в изкуствен свят. Това е изкуствен свят, защото живият живот се разминава. Живият живот се разминава. Ето сега, например, имаше, преди да не приемат в еврото, имаше много големи митинги, протести, нали, събирания. Защо? И големи професори и учени казваха, не е време сега. Дайте да отложим. Но направиха всячески и референдум не се направи. Да. Ето, например, едно от средствата на демокрацията е пряката демокрация. Точно така. Пряката демокрация е референдума. А по Конституция можеше дори и само 400 хиляди подписа да съберем, а всъщност събрахме доста повече. И то се събраха и подписи, и въпреки това, пак не стана, въпреки това, че трябва да се промени закона за референдумите. Нали, той утежнява закон сега, който не може да го приложи веднага и Народното събрание да вземе веднага решение, както например в Швейцария. Учудващо е в Швейцария. Въпрос да вдигнем ли данъците. Представете ли си? И сега как ще отговори, ако е тук в българския народ? Естествено, че не. Не, а в швейцарците казват да. Защо? Защото знаят, че когато данъкът се събере от държавата, той отива точно там, където трябва за общото благо. А не е така разпилян. Това е проблема. Нали, ето сега един пример даваме. Господин Минчев, изключително много ви благодаря за прекрасния и задълбочен разговор. Може би ще продължим още един път. Дано да има полезност от нашата дейност. Благодаря ви на всички. Благодаря. Пожелаваме ви прекрасен ден. Да, благодаря ви на вас много.